всеки един от нас трябва да е готов да носи своята отговорност в политиката. За съжаление, формите не са много, така че ще преценим с оглед на развитието на процеса какво е необходимо да се направи. Минават ли през ремонт на кабинета? Възможно е да минат. Аз съвсем не ги изключвам, но не искам да влизам тук в основната роля, която има премиера и председателите на партии. И пак казвам, трябва да степенуваме задачите. Нека, аз мисля, че даже не е много добре в момента да правим хронограма и е по-добре от действията на управлението и особено на правителството да се определя възможността за развитието на този мандат. Така че той може да бъде и по-дълъг, и по-кратък. Този въпрос в момента, няма. Аз не искам да говоря за това като самоцел, даже го казах още след миналите парламентарни избори, че продължителността на мандата не може да бъде основната задача, която стои пред БСП. Нейната задача, нашата задача е да изпълним максимално ангажиментите, които сме поели пред хората. Ако има условия за това, мандата може да бъде по-дълъг. Ако това не става, ние ще губим подкрепата, която сме получили и която видяхме, че е намаляла. Не само заради това, че изборите бяха европейски, но включително и заради мотивацията на част от хората, които ни подкрепят, на които ние благодарим и на които ние сме задължени.